Групама България определя риска от ситуацията в Червено море като сериозен и такъв, който се отразява в повишение на цените. Това каза Селин Булар, изпълнителен директор на застрахователната компания. Специално интервю за Bloomberg TV България. Силвия Грозева разговаря с Селин Булар при представянето на Бялата книга за България, бизнес климатът в страната, проучване на Френско-българската търговско-индустриална камара и Ипсос. Вижте! Селин Булар, директор на Групама България. Благодаря ви за интервюто. Как оценявате бизнеса в България с оглед на това проучване на Ипсос и Френско-българската търговска камара, което чухме преди малко, и с оглед на вашия бизнес на застраховане в България? Аз мисля, че резултати от анкетата показват, че ситуация в България е доста положителна за развитие на бизнес, както е примерно и в застрахователния сектор. Това се вижда от ръст, който цялото сектор се имал миналата година и последните минали години. Искам да кажа, че за нас най-важно е да имаме стабилно политическо организация, да може да осигуриме стабилността, продължаваме за реформи, които са много нужни в нашия сектор. Другото, какво мога да споделявам, е, че има голямо качество на хората, на служители, на квадри в България. Това всъщност много помогна и се вижда през анкетата, че това е един ключов фактор от интерес на инвеститори към България. Въпреки това има още неща, които може да се подобрим. Примерно сега е трудно да се намериме хората. Има нужда да мислим стратегическо как да намериме младите хора, как да ги обучаваме хубаво, защото липсва персонал. И това е един проблем, който имаме всички. В застрахователния сектор? Да, абсолютно, да. Не за всички тип позиции, но за специфични тип позиции, които са по-технически свързани с наша индустрия, е много по-трудно да намериме новите квадри. Заради това правиме и партньорство с университет, как ние да даваме по-добре образование за хората, които още не са запознати толкова много с индустрия. Аз съм и очаквам, като инвеститор, в България тези промени, които са почнали, да продължават или от точка към рамка на правила, които трябва да продължават да се модернизират, да се синхронизират с европейски регулации и всъщност промени и към съда, организация, съдебна система, да се правят система да бъде още повече ефикасни, отколко е сега. Как геополитическото напрежение променя застрахователния бизнес тази година? Санкциите с Русия, напрежението в Близкия изток, ситуацията в Червено море и Аденския залив. Групама работи в областта на застраховката на товари, включително на кораби. Разбира се, когато има по-висок политически риск, това не е добра новина в нашия сектор, защото ние преценим риск и на базата на този риск се калкулира цена за услуги, които ние представяме. Тези предизвикателства, които вие казахте, за нас затруднява работата, защото първото тези големи рискове означава, че ние работиме и през застрахователни компании, които ни помогнат с преценка на риска, и когато вече имаме забранени някакви дестинации или държави, с кого да работим, ние много по-трудно да даваме услуги на нашите клиенти. Другото затруднение е, когато вече имаме одобрение, там пак оценка на риска се прави много по-детайлно и, за съжалявам, най-голям част от случаи цените се увеличават, който всъщност затруднява от поглед на нашите клиенти те да намерят хубави застрахования. В случая с забраната ставаше въпрос за Черно море, а в случая с
повишение на риска, ставаше въпрос за Червено море, да? Да, и двете, нали, зависи от точно какъв тип е транспорт, какъв тип, от къде идва кораба или къде отиде. Или има две различни ситуации. Или ни е пълно забранено, или когато не ни е пълно забранено, пак ние гледаме много внимателно увеличение на риска и съжалявам се издаде по-високи премии. Това не е нещо ново, това е винаги, когато се увеличават тези рискове, за нас се увеличават риска на щети и заради това нямаме много друг алтернатива, отколко да увеличаваме премия, който вземаме да покрием този риск. Колко се е увеличила премията за преминаване през Суецкия канал, през Червено море? Аз точно това не мога да ви кажа, но по-скоро са много по-рестриктивни от презастраховане и не забравят напълно да запишат много повече от тези държави. ESG. Как климатичните промени се отразяват на и борбата с тях, се отразяват на застрахователните продукти и оценката на риска? Там има много неща да казваме по тази тема. Първото е, че и това е хубаво, това даде новите възможности. От една страна, ролята на застрахователя е да помогнем хората да се адаптират към тези неща. Ние сега сме на пътя към електрически коли, съм на пътя на ремонтиране за къщи, те да са по енергия ефикасност. И заради това за нас е ролята ни да намерим как да осигуриме тези нови нужди от нашите клиенти. Това не е толкова лесно, защото има голям път към това. Това са нови покритие, нови рискове, които ние трябва да мислим нови покритие, нови продукти за тях. И това ще вземе няколко време да издадем хубави нови продукти. Колко време? Зависи. Ние почнахме, имаме оферти за тези, извинете, думата ми липсва, за това са панели, слънчеви панели, ветрови, вятърни перки. Точно така, да. Вече там имаме решение, само че тези решения още оценка на риска е нова и това може да отиде за промени за тези рискове за още няколко години, до когато ние сме запознати добре с колко ни е риска. Във Франция Групама предлага застраховане на реколтата на фермерите. Да. В България също има, но фермерите по-скоро не са склонни, точно не така. желаят. Да. Е доста скъпо. Да, абсолютно. И ще бъде и още по-скъпо и по-скъпо. За съжалявам, това няма да е ефтино като покритие. Аз мога да споделявам какво е била история за това неща във Франция. Първото от началото земеделски са намерили покритие за градушка. След това добавихме няколко допълнителни покрития, около 10, зависи от различни климатически събития. Но тези Групама има 40% пазарен дял в този сегмент и сме лидер от много години. Какво сме видяли последните 10 години е, че вече щети са доста тежки и са доста по-скъпи от преди. Заради това сме направили реформа с правителство, да организираме и да покрием не само застрахователя цяла част от този покритие, но също разходите да се разделяват заедно с механизъм от правителство. Повече се вижда, че тези рискове са толкова големи и се увеличават година след година и застрахователният сектор сам не може да ги покрие. Заради това пътя в България, защото сега има и повече професионални, големи
фермери, ще трябва да намерим решение за тях. Но тези решения не са както те имат в България. Има нужда от повече самоучастие, има нужда от да има разпределение на риска, защото пак сектор не може да се... Вие смятате ли да пуснете такъв продукт на пазара за България? Сега не. Има вече актьори в този пазар. Ние гледаме внимателно как се развива пазар. В един момент ще влезем, но сега не. Също така на френския сайт на компанията пише, че предлага застраховки на кучета и котки. Това го предлагате и в България. Но имате телеасистанс. Да. Помощ от разстояние на вероятно възрастни или болни хора. Да. Помощ при погребение, застраховка за погребение, застраховка велосипед. Смятате ли да вкарате някои от тези продукти в България? Може, но всичко трябва да идва степенно. Аз мисля, че още сектор на застраховане не още е развиван пълен в България и трябва да почнем за тези покрити, които са тези, които хората имат най-много нужда от, които са примерно базово, когато говорим за имуществени застраховки, се казва, че само 10% от хората в България още имат тази застраховка. И когато преди малко говорихме за промени, за климатически събития, ние сме го видяли на буря, на Черно море миналия септември, под тази година в другата регион, където там сме имали наводнение, че всяка година, когато има климатически събития, хората нямат застраховане да им помогнат. Заради това, според мен, може да добавим тези застраховки, но тези, които първото трябва да тръгнат, са тези, които осигуряват най-големи рискове на хората, които са за къщи и за здраве и за семейно. Виждате ли в България да се развива този пазар на френските мютюели, взаимни фондове, които допълват финансирането заедно с здравната каса, всеобщото финансиране? Това, по принцип, този систем е хубаво да работи заедно, защото ако не се работи заедно, струва по-скъпо. Защо според вас не влиза тази система? Трябва да се разберем между всички компоненти в страната и това ще вземе време. Трябва да има желание, първото да се изработи един общ система за всички и след това време да го организира. Според мен може да се имплементира във Франция, зависи от... В България. Зависи от правителство първото и да работят заедно с индустрия, да строим тези нови модели за бъдеще. И в България се появяват нови играчи в застраховането, InsurTech. Притеснявате ли се от тях, новите стартиращи играчи, които дигитализират процеси и услуги, включително в застраховането? Да. Аз не се притеснявам. Аз мисля, че това е хубаво да има чаленджър, който идват с другите практики. Ние всъщност не сме InsurTech, но много правиме, инвестираме за дигитализация. Това е наша силна. Но да ви кажа, че застраховане сектор е сектор, където съвет е много важен. И дигитални процеси са хубави, когато те допълняват човешки отношения, човешки внимание към клиенти. Аз лично вярвам, че един без друг не може да са успешни, заради това ние сме всъщност... Какъв дигитален продукт, примерно, предстои да вкарате и ще бъде новост за българския пазар? Не от стартъп, а от голяма компания? От голями компании всички продукти могат да са дигитализирани. Това не е проблем.
По-скоро ние скоро сме направили пълна дигитализация и много бърза, защото интегрирана от цялата процес за нотификация на щети, след това издаване нови документи, всичко дигитално, да намалим колко бързо процес на обслужване на клиент, защото не е толкова трудно да се купи застраховане онлайн, отколко след когато си има щета и специално когато има големи събития, климатически събития, много събития веднъж, да можем да осигурим за всички клиенти бързо обслужване на щети.